Здравейте, хора! Днес ще играем в Playtime. Да, New Game. Това са го скипна, съжалявам. И сега зареждам. Добре, влязахме бързо. Това се го сложа. И сега трябва да видим какъв е кода. Червено, жълто, розово. И след това зелено. Ето слагаме. Това се го скипна. И сега взимаме граб пака. Закапала нещо. Сканирва. Ето отвори се. Здравей, Хаги, искаш ли да... Искаш ли пет? Ето пет. Как мисна? Откъде получи ключовете, Хаги? Добре, няма смисъл. Сега продължаваме тук. Трябва да махна това за тока. Това ще изглеждаше едно нещо към. А сега трябва да активираме тока. И ето го тока. Къде съм? Ето. О, не, Хаги изчезна. Тук май никога няма да отворим тази врата. Хаги, чао! О, не, ръката на Хаги! И сега изчезва. Да. Как толкова бързо изчезна? Не знам. Продължаваме. Тук не знам къде съм намерила касетата. Взимаме батерията. Това ти ли си там? Слагаме батерията и сега трябва да потърсим за другиче. Ето едната, не мога да я стигна. Се взема така. Търсим за... Ето другата. Ай, бе! Мисля, че видях нещо. Да, това е. Ама ако съм се заклещил, сега се щупа нещо. Ама... Сега пак... Ето. Трябва да отворим вратата. Ето, пара се лека по лека. Няма смисъл да отварям до край, защото мога да мина. Давай. Качваме се тук и слагаме другите останали батерии. Червен, зелен. Червената ръка. Сега машината се чупи с стъклото по някакъв начин. И имаме вече двете ръце. Чакам и продължавам. Да, сетих се. Мозъка ми крашна. Не тук. Взимам това. Те там да падна. Отдясно. И след това да пусна тока. Продължаваме. Уи, качвам се по горе.
Нищо не виждам. Ето се добре дядо. Ето, праща се на вече. Не знам защо разрушена ми беше напълното. Както да е. Ето сега се за мен. What the fudge? Качваме се и трябва да правим пазъл. Ако иска, че я знае, че тук има касета, това е лазовата. Светлината прави като черна. Сега пусна. Така. Така. Това. Мисля, че така. Да. След това мисля, че е така. Така. Мале. Мисля, че така. Мисля, че няма да взема full damage. Да, няма. За играчките. И сега правим играчка. Всеки ден работниците са правили играчки, само за да могат да казват колко е долу. То сега пък човек тук сте. Ама гледаш бей. Играчка. Правим. Сега се ме наблюдавал. Играчката се прави. Това ще там това. Може да по-бързо? Да, може. Но ентър. Ами, са ентърно. Кама тук където му отпадне. Ето е играчката. Ето е играчката. Така си по-бързо. Чаптър бе по-бързо. Той е accepted. Ами... Воли му е да стане грешно тук. Да. О, не, голямо синьо чудовище! Много си голямо да се побереш, шит. Ти се побера, добре. Да много го мина от първа. Тук да. Буги, как отидал? Давай, няма да това. Давай. Тук съм по-хлазо. Аха. Хаги, умро. Това заболя. Давай, продължи.
продължаваме. Мисля, че натам. Да, на вратата. Касета, днес няма да я гледам. Направя друго видео за касетите. Те лампи са прозрачни оттам, не знам защо. Продължавам. Възглавните скелети. Добре. Играчка в кутия. Какво може да стане? О, не, ние пропаднахме. You opened my case. Това беше за видеото. Chapter 2 по-късно се направи видео. Това няма да е този ден. Ай, чао! Хубав ден!